При Петя Арнаудова пристъпвам аз със страст. Тя прави трудното изглеждащо като игра и весел час. С една усмивка, дума всяка става жива, нова. И аз вървя напред доверено, без страхова кова. С Петя Арнаудова летя напред, подреждам вярно всеки ред. Тя дава сила, светлина и буди в мен добра мечта. Когато буквите ми тръгнат в друга вярна стряха, тя ми показва пътя прав, без колебание, без страх. И аз се старая все по-смел, все по-готов, защото тя